Здравейте, казвам се Арина. Вие гледате Music Space TV. Да ни разкажеш как започна да се занимаваш с музика? Ами, с музика започнах да се занимавам от малка, с танци също, всъщност от както се помня. И така, в България дойдох преди 8 години и също веднага почнах да танцувам тук по клубовете. Спомням си, първия ми клуб беше клуб Библиотека, ако още е жив този клуб. А да ни разкажеш как си станала танцорка? Знаем, че има малко интересна история. Да, малко интересна. Същия клуб Библиотека танцувам аз. То тогава беше много, как да кажа, не както в момента, така, нали, хубави клубови сцени, големи са танцори, всичко е, нали, хай. Тогава си танцувах на масата, буквално. Нищо, че е библиотека. Беше си рок вечер с D2 и дойде Зорница Петрова тогава. И си ме гледа и си ме хареса. И тогава всички хора идват при мен, управители, шефове. Арина, дойде твоя звезден миг. Харесате Зорница Петрова. И аз само така се обръщам. Коя е тая? Защо не я познавам? И така се запознахме. Аз много бях скептично настроена, защото исках да танцувам само по клубовете. Но тя ми даде един много голям, наистина, много голямо стъпало нагоре. Благодарение на нея в момента съм танцор. А какво ти дават танците? Какво е усещането? Еми, много, много са усещанията. Едно от които са това, че си свободен човек. Може да изразиш другото, което е, че може да изразиш това, което чувстваш вътре, наистина. Понякога с думи е много трудно да го изразиш. А така като на мен ми е по-лесно, когато танцувам, да изразявам емоцията. А какво те вдъхновява за самите ти танци и движенията? Ами, вдъхновяват ми пак различни неща. Хората понякога, музиката най-вече. Аз съм голям меломан. Но обичам всичко да слушам. Абсолютно всякакви стилове слушам, дори чалга. И дори понякога, ако ми дава такава задача, нали, да направя хореография дори на чалга, и на чалга мога да направя. Важното настроението, вдъхновението, най-вече от хаоса, естествено, се вдъхновява, могат много неща да направя. А да те попитаме, има ли човек до теб? Да, имам си приятел. Той как реагира на това, че танцуваш в клубове, късно вечер, имаш интересни туалети, които в повечето случаи са разголени? Ми, малко имаме проблем с него, в това отношение, да ви кажа честно, но се разбираме. Малко уговорки. Пожелаваме ти безпроблемни танци, много положителни емоции. Ти благодарим за интервюто. Благодаря. Аз съм Зара, вие гледате Music Space TV.